Никога не съм чувала някой друг да е суров картоф. Не, ти си чувала си суров картоф. Има ли вариант суров обеден картоф да имам? Сега, има ли вариант? Има ли вариант? А? Готово ли ще? Даже ще ми е доста вкусно. Ще да зададеш суров? Да, как? Но той не съвсем нормално нещо, то няма. Добре, не. Вярвам за 99% от населението ли не е чак толкова. За 3 минути да. Мога да ти осигуря суров картоф. Добре, и си да ви да спробвам. Това за мен ще е феноменал. Мислеше си най-вероятно, че нещо се майтапя, но аз не се майтапя. Това е наистина един деликатес за мен. Само картофи. Кажи суров картоф пред камера. Суров е, да. Не си ги трябва да кажа не за друго, защото ние сме като... Айде да видим. Не ли е едно? То му личи тук сърцевина си виждате. Все е, тук е това. По това, по тази точно тук чертичка може да разберете. Ето няма такъв варен картоф, който така да може да се огъдва. Чакай си. И то много хвърка да сме да. Е, само кофта. Е, може си го си най-хория да изведеш. Сериозно? Ми ето и яде. Не, сериозно, ние още няма за ти? Ма чакай, вижте какво са тук. Днес открих Ана Мария. Арчи, ти депресар ли си? Просто ме уби.